Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите и темите, които ви вълнуват. Сега ще се спра на един въпрос, който изпрати от Тодор Тодоров, който пише следното. В последно време наблюдаваме много малко отпадания поради повреди в задвижващата система. Означава ли това, че те работят много далеч от лимита си? Има ли данни с колко биха били по-мощни двигателите, ако няма ограничения за горивото и издръжливостта? Факт е наистина, че в последно време наблюдаваме като цяло много по-малко отпадания във Формула 1. Това се дължи в голяма степен на нивото, до което достигнаха всички отбори. Включително най-скромните, най-малките отбори във Формула 1 разполагат с невероятна техника и изпипват детайлите до възможния максимум преди автомобилите да излезат на пистата. Що се отнася до това дали работят задвижващите системи близо до лимита си, да, със сигурност не е така. Огромната част от времето, дори в момента, в който пилота е натиснал педала на гъста до край, двигателя съвсем не отива до тавана от 15 000 оборота. Зависимост от картата работи с около 12 000, 12 500 оборота. При всички случаи над 10 500, за да може да бъде използван целият възможен, позволен от правилата дебит на горивото, но не и към 15 000 не се товари никога задвижващата система в своя максимален капацитет, най-вече за да се пести гориво, защото с това ограничение 100 кг на състезание, просто пилотите и отборите са ограничени в използването на техниката. Дали ако това ограничение го нямаше, както и ограничението за дебита също не бе на лице, в правилата в Формула 1 автомобилите щяха да са по-мощни? Да, със сигурност, практически без никакви затруднения. Примерно задвижващата система на Мерцедес щеше да е над 1000 конски сили, не че сега е много далеч от тази граница. Останалите също много бързо ще достигнат, поне в максималния си работен режим, тази граница. Така че това е съвсем ясно и логично. Няма никакви ограничения от друго техническо естество в момента за достигането на още по-високи мощности във формулата, освен ограниченията, свързани с горивото. Така че факт е, че формулата по този начин регулира в някаква степен и мощността, и силата на задвижващите системи, и скоростта на автомобилите на правите. Едно време се използваше ограничение за налягането в турбото и така нататък. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.